Добро утро, България в гореща точка на ТВ7. Аз съм Ива Николова. Ще започна днешната гореща точка с един цитат от бившия председател на Народното събрание, днешен заместник-председател на парламентарната група на ГЕРБ, госпожа Цецка Цачева. Днес сценаристите и изпълнителите на Костинбродския сценарий са същите и се активизират. Абсолютно изцяло заставам зад тези думи на госпожа Цачева, защото точно тези сценаристи и изпълнители избраха Росен Плевнелиев за президент и точно в момента те са активизирани и действат. Няма да спра да повтарям, че никой не може да бъде избран за каквото и да било, ако броя на гласовете, с които е пред своя конкурент, са по-малко от броя на недействителните бюлетини. Защо при избора на Росен Плевнелиев за президент не поискаха от БСП от повторно преброяване на гласовете? Отговор, който Сергей Станишев трябва да дава пред своята партия. Тази схема беше отработена и в Габрово през 2010 година и аз казвам това не като наблюдател, като човек, на чието гръб беше отработена. Защо тогава Синята коалиция не поиска повторно преброяване на гласовете? Също е отговор, който лидерите на Синята коалиция дължат на своите избиратели, но сега да видим дали тази схема ще се повтори отново. Знаете, скандала е на върха на сладоледа, както се казва. Днес, буквално минути преди заседанието на Консултативния съвет по национална сигурност, 45 минути преди да се съберат първите мъже в държавата и жени, ще се състои среща между Росен Плевнелиев, Бойко Борисов и Лютви Местан, за да се опитат да решат един спор, който виси в парламента още от миналата седмица. Едва ли в случая имаме по-подходящ събеседник от господина, който е в нашето студио, Мустафа Карадайъ, който е депутат от ДПС, не просто. Той е член на комисията, която е работила по изборите, той е член и на комисията за конфликт на интереси, всъщност заместник-председател на тази комисия, а както и член на комисията, която се занимава с скандалите около Христо Бисеров и Бисер Петното. Добро утро в нашето студио. Добро утро, вашите зрители. Още една битност, човек, който е присъствал на прословутото кафе Пито в Кърджали, отзад се виждате снимката, сам ми обърнахте внимание, между Бойко Борисов и Лютви Местан. Кажете сега, това тук сложните сметки около ЦИК съвсем вече се задълбочиха, появиха се и скоби, умножение или деление, какво всъщност се случи в Кърджали и това ще предизвика ли обрат в позициите? В Кърджали нищо сложно не се получи. Нищо? Не. А и сметките не бяха сложни, за които да търсим. Каквото и да е. Кърджали, мисля, че господин Борисов, по моя оценка, се самопокани чрез медиите на кафе, докато бяхме там. Естествено, нашата култура и битност при всички случаи е такава, че ние посрещаме гости, ние сме гостоприемни. И нямаше как да не се отвърне на това, което излезе тогава по медиите и пак чрез медиите. Така че организацията за пиенето на това кафе, всичко е в медиите, тя се организира чрез медиите. Господин Карадайъ, извинете, но мен ми изглеждаше този матч реден, както се казва. Струва ми се, че предварително бяха направени уговорките и ще ви кажа защо. Защото случая Кочан, който даде преднина на ГЕРБ, остана в задкулисието. Сега решихте да действате пред кулисите. Има ли го този момент? Предварително бяха ли уговарени неща за срещата? Не минахме покрай Кочан, не знам за... Не, говоря за Кочан на уна... Изявлението на господин Доган. И какво има в съдържанието на това изявление? Че той разпределя порциите, след което рязко нарасна избирателната активност в полза на ГЕРБ. А кой разпределяше порциите последните 4 години? Кой разпределя порциите днес? Кой? Една метафора. Ако медиите тръгнат да я преекспонират, може и да стигне до космоса. Няма лошо да си издигнем на такива висоти. Но при всички случаи
порции се разпределят. Порции, като казвам в добрия смисъл на думата. Тортата се разпределя на жаргон, ако кажем дори графиките, защото самия съм математик. Или каквито и да е термини, каквито и да е метафори да ползваме в речника, значи винаги сме длъжни да разпределяме порции. Бюджет ще правим винаги. Ще търсим различни форми за инвестиции винаги. Ще търсим различни форми и варианти да подобрим начина на живот на хората. Длъжни сме. Добре. От тази гледна точка порции винаги ще се разпределят. Питам ви. Разпределиха ли нещо Борисов и Местан на срещата в Кърджали и на кафе, от която ние, честно казано, разбрахме само колко кафенета има в Кърджали и как се казват. Нищо повече. Ако може малко така да осветлите тази среща и начина, по който тя се организира. Подозирам, че предварително е била договорена. Тъй като не бях прак участник в организацията, защото все пак пиар отделите през медиите направиха организацията, поне пред нас. Боже, ние сме пиарска държава, честно ви казвам. Чрез председателя ни чрез медиите, т.е. посредника са пиарите и детайлите точно не бих могъл да кажа, но организацията е направена през медиите, иначе там няма много за разпределяне. Има едни хора, които твърдят и казват, че те са по-справедливи от закона. Кого визирате? Едни хора? Единият е този, който дойде да пие кафе. Бойко Борисов. Другия е Росен Плевнелиев, който не ще да смята. Как не ще да сме? Напротив, я вижте какви сметки е направил. Вярно, едната е малко грешна. Аз си направих труда също да преизчисля. Росен Плевнелиев не ще да смята. И ще го кажа защо. Независимо в кой магазин или бакалия, и аз си правя сметките. Различните. Но в крайна сметка, тук в конкретния случай, Росен Плевнелиев трябва да стане президент. А на президента по закон са вменени едни задължения в изборния кодекс. Член 46, алинея 8, дайте да я прочетам. Не нося кодекса в себе си, но след малко тук ще бъде... Ако на някой нещо не му е ясно, ако някой твърди, че нещо не му е ясно... Добре, чакайте за момент, само ще се върнем сега към кодекса да смятаме. Не, искам да си довърша мисълта. При ясен текст, при ясни изписани неща, единствено останало някакви сметки да се направят. Нещо повече. Предния ден Росен Плевнелиев направи призив да има консенсус в Народното събрание. Аз го казах и от трибуната на Народното събрание и днес така го мисля. Явно му извиваха ръцете. Тези, които го заставиха. Кой каквото ще да прави, всички питат кой. Тези, които го заставиха да бъде кандидат за президент. Той не искаше да бъде кандидат. Пак да влезем в интернет, да проверим преди изборите. Да, той дори отрече, че ще стане така. Да, той не искаше да бъде кандидат. Едни хора го заставиха да бъде кандидат. Борисов каза, че това е в ущърб, това решение. В ущърб на ГЕРБ. Да, той непрекъснато е жертвата. Я ще си сложим гипс, я нещо ще ни стане кръвно, но като стане някое напрежение, като има някоя ситуация в страната, вместо да се решават проблемите, той застава в ситуация на жертвата. Добре, но той в случая, не знам дали точно той беше жертвата в Кърджали. Да не би Сергей Станишев... Бил е потърпевш при 6 души, дадени му с указ на президента места в ЦИК към едно място на ДПС. Дайте да видим съотношението. 36 колко пъти се съдържа в 97. Да не обременяваме с тая сметка всички. Между другото, президента каза, че се правят креативно местене на запетаи. Аз, понеже също мега съм завършила, не съм математик, чак такъв, но не съм изучавала такова действие. Кажете, при изчисленията наистина не се ли получава, че ГЕРБ трябва да има 7 представители де-факто? Според Росен Плевнелиев, ако някой му каже, може да има и 17. Не е проблем. Не го видяхме. Защото той твърди, че независимо какво пише в закона, той бил издал справедлив указ.
Той така каза, твърде. че няма да отмени. Само, че неговата справедливост, вашата справедливост, моята справедливост, всичките ни справедливости според някого могат да бъдат много различни. И от тази гледна точка, от достатъчно дълго време човечеството има опит с писаните правила и за да няма различни справедливости. И справедливостта е в изписаните правила. Добре, колко е справедливо това обаче да седнете в кържели двамата лидери, които са в спор заради едно място в ЦИК и да се спазарят нещо. Това не опоручава ли още целият процес? Нашето гостоприемство, гости има в града. По медиите направя анонс, ако ме поканят, ще пие кафе, което означава, че да не поканиш госта се, да не го нахраниш. Ма вие така белозливо сте подходили, просто това ли е от милост? И алтернативният вариант какво означава? При президента ето днес. Ние не сме гостоприемни марш. Никой нямаше да ви каже такова. Добре, чакайте сега, защото тук потърпеш, ако ме питате, не е точно Бойко Борисов, е Сергей Станишев. Вие така едни здаци. Вярно ли е, че по време на скандалите на Хул Лютви Местан в кабинета на Михаил Миков е казал, че ако този въпрос не се реши, ще си изтеглите всичките представители от ЦИК? Нещо не можах да разбера кои са били скандалите и как е нахлул, но ще ви отговоря. Значи сте ме разбрали много добре. Ще ви отговоря. На ден, може би, по зависимост от темите, зависимост от дневния ред, зависимост от хода на заседанията на Народното събрание, господин Местан, господин Мико, председателя на Народното събрание, може би е имало случаи, в които да се виждат и повече от 3 пъти, 4 пъти. Аз обаче не говоря за тези регулярни срещи. В конкретния случай има се среща, ама някой някъде да е нахлувал, аз такова нещо не видя. Добре, е влязал. Това промени ли смисъла на това, което е казал? Напротив, тъй като имаше обявена почивка, в тази почивка и ние заседахме и нашата парламентарна група. След като дойде господин Местан, не знам, не повече от 3-5 минути сигурно е бил при господин Михов. Точно да кажеш това изречение. Кое изречение? Което цитирах. Добре, вече да се задълбаваме, че имам ваш въпрос към вас. Нямаме време. След това, когато бяхме на заседание на парламентарната група, преди да се поднови заседанието, имаше такъв дебат, имаше такъв коментар, включително и аз участвах, че в края на краищата, ако някой незаконно, а според собственото си разбиране за справедливост, ще тръгне да прави избори, вие ще изтеглите представителите си. То няма нужда да имаме членове. Това е нещо вече съвсем казано, вербализирано съвсем точно. Но това е вече след на тази среща, за която, на това кратко заседание, за което говорите, Лютви Местан е казал, че ако не се реши проблема така, както смятате за справедливо, или как вие твърдите, че е по закон, вие ще преразгледате и въобще много ще задълбочите оценките си по отношение на Росен Плевнелиев. Ако днес или в следващите няколко дни не се промени указа и назначението, ще искате ли импичмент на президента? Има 2 комисии, които се искат по този въпрос. Той, господин Плевнелиев, в последното стана съучастник в една кражба, метафорично казано. Бойко Борисов чрез Росен Плевнелиев откраднаха на едното място от ЦИК. А иначе той, Плевнелиев, не щеше да бъде кандидат за президент, аз доколкото помня. Това беше отдавна, сега вече някой го застави и беше кандидат, после зае длъжността, но той не иска да бъде президент. Импичмент ще искате ли? Той не иска да бъде президент. Не ви е споделял такова нещо, нали? Импичмент се иска на президента. Президентът има една единствена основна функция по Конституция – обединител на нацията. Нека да погледнем медиите последните 10 месеца, всичките политически изявления на Росен Плевнелиев и да ги съпоставим на основната му функция – обединител на нацията. Господин Карадайъ, дали ще кажете точно? Или не? Ако се наложи. Да. Ако се наложи,
Ще искате. Добре. Само с две думи, защото напреднахме много във времето. След това се председателя на ЦИК, за може би първо телевизионно интервю. Само да ми кажете, комисията, която се занимава с Бисер Петното, Христо Бисеров и всички останали, получи много остър сигнал срещу именно Росен Плевнелиев, Бойко Борисов, Зафарим Ливан, Лиляна Павлова. Разгледан ли е този сигнал от вас? Мисля, че тук говорим за две различни комисии. Има една временна комисия. Да, за временната говоря. Да. Не говорим за различни. Постоянната комисия за конфликт на интереси, която се оглавява от господин Волен Сидеров, нали, там също има различни сигнали. Така че има доста сигнали постъпили. Те първо комисиите предстои да ги разгледат. А в конкретната ситуация там и за Петното, което да. Нали? Аз самия не участвам в тази комисия. Аз участвам в комисията за Мишо Бират и разговорите Ваню Танов и Бойко Борисов, и там има много интересни материали. Добре, мога ли да си изпрося още едно гостуване именно по тези комисии, които заседават върху тези сигнали? Иншалах, живот и здраве. Така добре. Ще ви очаквам. Благодаря ви за този коментар. Може би час преди срещата Местан Плевнелиев Борисов, където ще трябва да разберем постигнали ли се съгласие в Кърджали, уважаеми зрители. При нас беше господин Карадайъ и само след малко ще бъде и новият председател на ЦИК, но след рекламите.